Здравейте, приятели, аз съм Nature.bg и днеска ще гледаме пак Скибритолет, защото майката не мога да изгледам всичките. Я да почваме с 50-ти епизод. Ето ги. Тук войната ще. Леле, тук пилки има, милки. Сега ще покажем. Чекай си. Ето. Ана, тя пък се стреля. Бай. Ето 51-ви епизод, който се трепат. Баста. Тук гледат тук накъде. Биум. Тук е шипун, дистанционната. Моята дистанционна ширка. Телевизора на барбони. Пио. Бай! Тук се чуеш. Нашите. Здрасти, дай пари за майка. Скибритолет. Нямаме ръце. Нашия приятел ще дойде и големи. Ето го. Браво. Нашия телевизор ще стана, че го правят ли то големи. Или ще умре. Имам пищак. Луна има пищак. Аз съм бандит. Така ще гледам докато не се удушим. Пилки. Ще пеме приятелски удар. What the hell, къде отиде? Леле! Брат, ти слезни, ти бега отише. Една точно разказва, да тека. Hello. What the hell? Скибридоп. Не знам, припаднат. Да. Туалетни, скибридоп. Ето е тази туалетна, ето е видео. На този кажа. Не бе! Ето какво прави на този туалетна. И много то го наръка. И този го наръка. Палец нагоре и вие да лайкнете. Оти бой кога зачима. И да се абонирате и да пишете. То се телефонира. Ето го, то сме. Ето го нашия туалетник.
Не, само не ми бил. Ще дам факти да се спокойни. Той иска приятели туалетни, не стана аз вече. Ето го наш. Топ май ще хареса му. Ще бъде доб. Галиме. Заби му шамар. Иди за среда. Ана! Кой ни... Некой ни стреля, бе. Това да синхронно да бега от тук. Гледай тази въртележка. На въртележката да те положа. Здрасти. Топа работи, зато крака има. Той има ли крак? Да е гуш. Чао. Няма да има музика с камера, но... Ето го нашия, ето туалетите. Сега остане маз да види, че стане мазъл. Ето го нашия, бе. Здрасти, бе. Дай. Да, 10. Ти си потресен. Бау. Го бута. Убил. Бегай тук. Тази големата туалетна книжка. Така, браво. Ти само да си посмеш, ще оттепаме и от тебе. Брат, сори. Няма да отследеш, казах. До краката ти. Бе, това кока ли си? Ето го. Нашия се бие с туалетната сука и спане. Здрасти. Бил! Какво си направил? То си на ръга. Скимбар. Добър нак. Защи го. Бегай, бе, Спайдърмен. То верно като Спайдърмен, ама е робот. Браво! Гледай как вече ми надул шутчето. После на арка. Сапа музика. Вот такива. Ама нека Спайдърмен малко. Аре, тепай го бегаме. Той сега ви да ой до тебе да залети. Здрасти. Майка ти е запаски. Сега какво правиш? Тепаш и не си доволен. Аре, бегай се. И чуй, избега. Ти няма да бегаш. Очи ти кажа всичко за нас. Тя не япа. Види то колко е наубил. Нашия идва. Hello, пиу. Миу. Да си вземем ли шешалките или да слушам. Яде да ги вземем. Не ще ги вижда. Ето ги. Ама като бранчи. От начало гледалото и стигна. Мама стара с къса. Не знам дали може да видите. Много черни не се вижда. Топа с старенаши. Уимо
пам, че изстреляха гол и бай-бай, а няма бай-бай. Наши. Не знам дали ги гледате. Не знам дали ги гледате спикър мина. Той гледа Тангиунг. Кой епизод е? 59-ти. Здрасти. What the hell? Ти побега от тука. Бил. Иди. Топа игра. Брат, дай 5 има ли? Има дай 5. Да. Ама ако шпикър мино жената, на камера мино големия момче, че прави... Да, и е така ще държа. Наверно. Ето го то лоши. Или от туалетните, или са науките. Бале. What the hell? Каква туалетна, бе? Бегай, бе. Ама хел. Избегах. То пък кой има му гърбове? Виж какво направих нещо. Чекай да ви ето ме. Шушалките не стават вече за нищо. What the hell? Или то ще излете. Лили. Какъв е това?